Така, аз съм Иван Ковачев и сега ще ви направя една демонстрация на тази Yamaha PSR EW, колко беше, 425. Хубава голяма клавиатура, 64 клавиша с тач, автотач има. Това значи, че например велоситето е колкото по-силно удариш, толкова по-силно се чува. Автотача може леко да се мърда пръста при, да кажем, някои флейти, брасови инструменти и да прави вибрато и такива неща, като се натиска при пълнодолно положение. Това за клавиатурата. Сега по принцип това е workstation. Workstationите имат дясна ръка, се избират voice-ови. Ето този бутон voice, за да се избере. Сега като се пусне клавира, по подразбиране тръгва на пиано. Тук са различни групи. Първо се избира voice и после са групи. Да кажем, отиваме на втората на орган. Ето, цък. Така. И то отива на група органи. Обаче, тук на дисплея показва вече самия орган. Ако искам следващия орган от група органи, завъртам това дил, колелцето, ето го, и на дисплея се показва някакъв GSP shot. Ако искам друг орган, следващия пак завъртам колелцето. И така. Ако искам да отида, да кажем, на друга група, брас, примерно, ето, отгоре, над горната линия са гласовете, а отдолу са стилови. Тогава стиловите, когато е този бутон стил. Сега сме на тема гласове. Отиваме, да кажем, на Woodwinds. Его тенор саксофон на дисплея. След него завъртам колелото, само тенор. И т.н. Това е за гласовете, които се свират с дясна ръка. Или пък на цяла клавиатура. В момента сме на цяла клавиатура. Когато обаче са натисни бутона стил, може вече да изберем някакъв стил. От първи. Ние поп, да кажем, долния ред се гледа. Примерно, поп, да кажем. И то дойде на някакъв си тук хол поп, нали. Но все още не мога да го чуем. Като натиснем старт стопа, тръгват само барабаните. Ето. Така, за да чуем аранжименти и всичко, трябва да задействаме този бутон на комп on-off. Този. И тук на дисплея, когато го пуснем, се появява тук до темпото 102 вдясно, светва лампичката, че компа е пуснат. Сега ще натисна, изчезва. Спирам го. Така, трябва да е пуснат. След което, тук в тая секция, при аранжора, дава се старт синкта. Този, с паузичка, където е обозначен. И той почва да чака. Ето, почва да мига и нещо тук в средата. И чака да натиснеш акорд. Сега може да тръгне с някакво интро, да кажем. Интро и натиснах бутона интро и интро Б. Мога да тръгна с мейн Б и с интро Б, да кажем. Или пък може би, ако завъртя дила, с интро А. Защото имат по А и Б. Само, че не знам, тук не ми дава с този. Няма момент да натисна този main fill, да видим какво се получи тук. Интро А, интро Б. Значи ли това main fill се избират с кое интро, ако искаш да тръгнеш. И вече можем да ударим един акорд. Ето, един ла минор. Тръгва интрото. И бори тактовете тук. Ето. Сега, ако искаме да сменим от А на Б, ще натиснем един брейк, main. И отидем на този main, Б. Сега, темпото е отбелязано, тук се вижда в момента 102. За да го променим,
смениме. Чакай да видя къде е темпо бутона. Ето го темпо. И отиваме на вратката. Така. И въртим. Ето, дигам го. Става 100, 114, 115. Горе с коя бленда сме? С саксофона, защото последно не го избрах. Нали, ако искам да сменя саксофона с нещо друго, отивам пак на Voice и избирам, да кажем, някакъв си орган. Нали? Ето. Така, значи темпо ни трябва. Трябва ни тук как да се пусне аранжора. Бленда да се нагласи и сме почти готови вече да се създадем един User Registration Memory. И тук, за да не е всеки път тези неща да ги наглася, защото отнемат страшно много време. Това е Registration Memory, след малко ще обясна. Може да се запамети какъв е гласа горе, какъв е аранжимента, какво е темпото и дори може да се направи баланс на акомпанемента спрямо горната ръка. Така, и момент ще спра сега. Като се спре, вече не може да се тръгне от това. Трябва пак старт синка да се натисне. Ето. За да тръгне пак. Ето. И може накрая с ендинг да се завърши. Ето го ендинга. Ще прави се някаква кода и завършва така. Сега баланса става и тук сега много неща са във функциите. В функциите се натиска функция и тук има страшно много функции на дисплея. Ей, първа, тюнинг. Той са най-различни. Main волуме е шестицата. Значи, не. Да видим сега. Трябва да натисна тук. Натиснал съм, значи казах Function. Завъртях дигла той коляция и отидах на 6 номер M волуме. Сега, за да влеза в този M волуме, трябва да натисна това Enter. За да променя стойността му. В момента е на, ето, на 60. Усилено. Ако го намалям надолу, да видим какво се случва. Намаля се. Той е някакъв дисторжен орган пък. Но се намаля, определено се намаля. И по този начин се прави баланса на аранжимент спрямо тясна ръка. Страшно силно стана, защото той е такъв пробивен. Ей го да кажем, ще го направя на 50. А пък аранжимента давам ентера. Нагласил съм тук M волумето. И давам пак ентер и то го запомни. Ма временно го запомнил. Сега избирам друг параметър. Въртя, продължавам да въртя тая вратка. И панорама, реверб, хорус, релиз, той ни не интересува. Той е дублираш глас. Мисля, че към 40 номер беше някъде. Мелодик, какво е той? 38, 39, хорус, Master EQ, DSP ефектите са тук. Трябва да видим къде е системния. Тук има страшно много настройки. Хубаво да се запомнят като номер. Дали не беше 30 някъде момент да върна? Момент. Така, хорус. Стайл волуме. Ето го. Номер 31. Тук давам Enter пак, за да влеза да го видя на стила волумето. Ето Enter натискам. На 56 е. Я да го дигнем нагоре сега. И вече можем да пуснем тук
Така. Ето, намалям надолу. Въртя вратката на обратно часовникото стрелка и то се намаля стила. А горе си остава дясна ръка. Така. Още малко ще го усиля. Отиди на 70 нещо. Така. Примерно. И да кажем, че сме вече балансирали. Спирам. И сега. Той нещо, понеже предварително съм запаметил в регистрациите няколко банки, ей тук, като се натиска бутона банка, ей тук на дисплея се гледа, ето, в десния долен ъгъл, където пише Registration, пише банк номер 1 в момента. Така. Сега аз банка 1 съм направил. 4 регистрации могат да се направят. 2 съм направил. Ето е 2. Натискам банк бутона. Банка 3. Банка 4. Забравях дали съм правил нещо. Но на банка 5 да кажем, в това първия бутон, ето, тук сменям банката от 1 до 8 и пак почва от 1. А тук вече се запаметявам. Сега за да запаметя, ето и което го направих, се натиска. Вече съм избрал коя е банката, казах ми. 5-та банка. Задържа се бутона банк и се натиска единицата. И memory пише на memory OK. И вече го запомни. Сега ще отида на първа банка или да кажем на трета, дет са ми в окорните стилови. Ето. Натискам банк бутона и гледам на дисплея банката. Сега е 5-та. Отива 6-та, 7-ма, 8-ма и почва от първа. Ето и малко кофти, че ги връща от начало. Трета банка. Трета банка да видим, натискам единицата. Какво ще тръгне? Всичко е нагласено. Нищо не тръгва, защото старт стопа трябва да натисна тук синка. И някакво си кънт. Я да видим. Тук някакъв рок-н-рол. Значи на втора банка са ми окорните стилови. Македонското търся. Привъртам банки 5, 6, 7, 8, 1. На втора банка, да видим какво ще тръгне. И натискам единицата. Ейте на македонското. Удам се едно брейкче. Ето и мануал ауто. Така. Така. И накрая натискам енника да свърши. Така. Дай флашката. Ей, тук отзаде. Ей, дай нагоре да видиш флашката. Ей, тук вкарал съм флашката, но пък и не знам, защото той се го направили, но обратно се вкарва. Така, за да се влезе в меню флашка, ай това Shift бутон. Дай Shift бутона, виж къде ми е пръста. Ей, това Shift бутон се задържа и е тук от дясна страна се натиска Function бутона. Дай менюто сега и показва вече менютата за флашката. Върти са колелото на късмета. Ето го. Да, дай дисплея. И тук дава най-различни функции за флашката. Натовари стил, load, т.е. натовари sample, delete sample, той са за белите бутони тук отпреди. Не ме интересува много. И тук може да са, вместо MP3 не може да товари, но може и WAV файлове. Ако има на флашката песни в WAV файл, ще ги разчете, обаче трябва да са в основна директория и може да се избере някой WAV и да се просвири директно през клавира.
Другите са по-специализирани разни Delete Audio, Save стандарт MIDI файл, Delete стандарт MIDI файл, Save User Still, натовари User Still. Аз съм натоварил няколко User Still с неравноделни размери, обаче те се правят със специална програма на компютър. Това е с това видео.